Здравейте, казвам се Стела и днес ще ви покажа няколко упражнения за бричове. Ако имате широк ханш, ако имате натрупвания по бедрата, тези упражнения са точно за вас. Нека да започваме леко загряване. Може да правите упражненията с мен. Аз ще ги покажа, ще обясня как се правят. Но ако тази практика, тези упражнения, моето настроение ви харесва и искате да тренирате с мен, не забравяйте, че имам над 200 видеа в моят YouTube канал, които може да отключите с членство и конкретно за бедрата, и за бричовете, и за вталяване на тялото. Ще намерите целите практики там, ще намерите пълни тренировки и за цяло тяло, и кратки дълги. Така че ви съветвам, ако моят метод ви харесва, да членувате в моят YouTube канал и така да тренирате с мен. Първото упражнение е следното. Ще клякаме надолу с крака настрани. Айде! Вдишваме, слизаме додолу. Опитваме се да стигнем земята с ръце. Ако това не е възможно, опитайте да сваляте ръцете додолу, но много е важно гърдите да остават напред, а не да клякате по този начин, защото така само ще натоварите кръста и няма да има ефект. Работим ето за тази част, която моментално се чувства, че се стяга. Как се правят упражненията? Обяснявам. Тренировката ще бъде с 6 упражнения, което всяко едно повтаряте по 20 пъти, общо 3 серии. Горе-долу се явява между 20 и 25 минути тренировка, абсолютно достатъчно да пребере тялото в тази зона. Може да го правите 3 пъти в седмицата, като в останалото време, ако идеята ви е да отслабнете, правете моите тренировки за отслабване и изгаряне на мазнините или пък йога. Ето така, по този начин 20 пъти се повтаря това упражнение, аз вече се задъхах, така че то има и ефект върху ускоряването на метаболизма и отслабването. Второто упражнение е следното. Леко отиваме малко по-дясната страна на постелката. Сгъваме левия крак и изнасяме десния назад. Ето така. Тоест може в центъра да, защото ще го направим на другата страна. Ръцете са настрани ни помагат. Слизаме назад. Вдишваме назад. И тук е ловко. Трябва да клекнем колкото може по-надолу. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме. Издишваме. Вдишваме, издишваме. Отиваме назад и отново работим за тази зона. То се усеща. 20 повторения. Пак казвам, всичко това ще го намерите абсолютно окомплектовано под формата на тренировка с мен, без да броите вие, броя аз, в YouTube. Вдишваме, издишваме. Вдишваме, издишваме. Айде още един път. И готови. 3 серии по 20 пъти. Но всичко, което показвам, се прави първоначално. 6 упражнения едно след друго, почива се и се повтарят още 2 серии. Третото упражнение, ръцете са на кръста и повдигаме десен крак нагоре. Ето така, колкото може по-нагоре. Като тук, ако губите баланс, може да се придържате на стол или на стена и да продължите. Реално, много по-приятно е, не се занимавате с баланс и реално интензивната част е за бричовете. Аз съм свикнала да пазя баланс от йогата. Съответно, после го правим на другата страна. Тук се е вяло малко по-дълго това упражнение, защото реално правим 20 пъти с единия крак и 20 с другия. Обаче, ако ви дойде повече, може да правите и по 15 повторения. Пак се повтаря 3 пъти. Това упражнение защо го обичам? Защото то стяга и странища коремна мускулатура и изчиства тялото от паласки. Много е важно да повдигаме крака максимално нагоре. Това е третото упражнение. Следващите ще бъдат на опора на долани, на земята. Ще застана от тази страна, за да се вижда. Не, даже ще застана направо. Е така централно.
И сега тук какво имаме? Повдигаме десен крак нагоре. Повдигаме нагоре. Ако имате проблем с китките, не може да стоите така. Единият вариант е да останете на пръсти, другия вариант е на юмруци, третия вариант е да си купите дръжки за лицеви опори от спортен магазин. Продължаваме с другия крак. По 15 правим тук, тъй като работим и с двата крака. И много дълго ще стане за китките, не за друго. Повдига се коляното на нивото на хълбок. Ако правите само това, няма да имате ефект. Ето така, ако повдигате крака. Крака се повдига докато, виждате ли как коляното и хълбок са на една линия паралелно. Ето до там се повдига крака. Правите ли упражненията както трябва, ще имате ефект. Не познавам човек, който да ги е правил и да не е казал, че не се е изсвинил. Вижте коментарите в моите видеа, колко са положителни. Следващото много прилича на това, което правих нагоре. Само, че продължаваме, ама на опора на длани. Сега ще го покажа. Ето от тази страна, защото ще започна първо с десен крак. Сега, десният крак се изпъва навън. Повдига се, една огромна дъга се прави и се връща назад. Ето, като тук вече работим комплексно, не само за брич, обаче и за повдигане на седалището. Имаме бонус 2 в 1. От външната страна на ляв крак го сваляме и ето такава една огромна дъга. Уникално упражнение. Всичките странични натрупвания се изчистват по този начин. 15 пъти, значи повдига се крака и го изнасям назад. Много е важно обаче, като се прави това упражнение, да работим от кръста нагоре, не движим тялото. Всъщност, тежестта е точно между двете ръце, равномерно разпределена. И движим само крака, докато се почувства работа в седалищния мускул и в бедрото, и в бедрата на двата крака. Това е петото упражнение и сега ще покажа кое е шестото и последното за брич. То вече е в легнала позиция, само че понеже работих с левия крак, ще легна на лявата страна да започна работа с десен крак. Изобщо не ви трябва тежести. Някои хора си по-тежести на краката, аз лично не ползвам, защото имам разширени вени и нищо тежко не слагам върху краката. И така или иначе, пак имат ефект упражненията. Айде, сега, каква е идеята тук? Нагласяте се удобно, не винаги на мен ми е удобно тук, и ако дори отново ви ръви така в кокалите, може да сложите на одеяло. Десен крак го повдигаме нагоре. Оставила съм последното упражнение да е най-лесно, тъй като вече краката, бедрата, седалище са изморили. И по този начин можем да продължим все пак едно допълнително натоварване за тази зона. Обаче да е успешно и да може да се направи. 15. И тук много отново се работят паласки. Въобще като цяло упражненията, които показвам за бричове, помагат и за паласки. Т.е. като хванем от тази част, от коляното до гърдите, всичко това се прибира. Има много жени с тази структура, аз съм една от тях. И в момента, в който спра да тренира, моментално натрупванията започват в тази област. Не някъде другаде. Така, и сменяме и продължаваме на другата страна. Тези упражнения, които ви показах, може да си ги правите сами, навсякъде, където ви е удобно. Ръката, където искате си, ако оставете да не ви пречи. Отново казвам, разгледайте. Ако се чудите как става членството в канала, ще оставя линк в описанието с видеото, както обяснявам как може да се присъедините през телефон, защото много хора го правят през телефон. Иначе през компютър или лаптоп е абсолютно си излиза, пише присъедини се или join. Може да го направите, да се включите и ако не ви хареса, да го анулирате моментално. Там ще намерите тези тренировки. Ето така. Работим за тази час. И
Приключваме и сега ще покажа две упражнения на финала за отпускане. Едното е позата перуро от йога. Тя се ползва много и в пилатес, и навсякъде, където може да отпусне бедрата и седалището. И още едно упражнение, което отпуска тазобедрените стави, които изключително много са натоварени в днешната тренировка, което пак отново от йога, обаче помага уникално. Ето, заставаме така, слагаме десния крак, десния глезен върху лявото бедро и задържаме и чувстваме цялото обтягане в дясно задно бедро и седалище. Уникално упражнение. Сега, тук, ако не чувствате никакво разтягане, единия вариант е, че сте си изгърбили стотишни назад, другия вариант е, че краката са напред. Тоест, реално хубаво се издава тялото напред. И с другия крак съответно. Ето тук обтягането. Цялото бедро, задно бедро, седалище. Дишаме доволни от себе си. И сме готови. Тези упражнения помагат на 100%. Правете ги с постоянство, дългосрочен аспект, но никога няма да добиете друго тяло. Тоест, ако примерно имате тяло като моето, с по-широк харш, никога няма да станете с прибрано тяло. Абсолютно, нали, като дъска, това е невъзможно, просто защото ето тук, аз лично, моята кост е тук. Но със сигурност тези упражнения помагат, защото едно е коста, нали, да се вижда, друго е да има тук натрупвания в тази област, за която ние работихме днес. Така че да, упражненията помагат, не могат да променят структурата на тялото, но определено премахват масните депа. Така че работете дългосрочно, тази тренировка се прави 3 пъти при, ако искате да имате видим ефект, примерно до към месец 2-3. А ако искате просто да поддържате тялото с тези упражнения, вече за поддръжка предлагам 2 пъти в седмицата тази тренировка в комбинация с всичко останало. Имайте предвид, че йога помага изключително много за изсвинване на тялото. Не я подценявайте, отново в YouTube канала ще намерите изключително много богат асортимент на йога за стягане, йога за отслабване, стречинг, всичко, което просто помага за изсвинване на тялото. Благодаря, че бяхте с мен. Не забравяйте да се абонирате за моят YouTube канал. Това е абсолютно безплатно. Аз качвам редовно такъв тип упражнения, които да ви представям безплатно, които наистина дават уникален ефект върху тялото. Благодаря!